работата, като изкара 15 000 евро за 2 седмици, почва да му трие, почва да вика: вземеш вика да оправиш легло. Моля? Какво каза? Кучета, какво правят тази ситуация? Искаш да ме направиш камериер? Няма. Какво? Няма проблем, не. Един момент и се започва акция респект. R&B Records. Моля? Ванко едно, беби. Акция респект. Отвътре, беби. Моля? Какво каза? Запази за мене вечерта. Спомням си, когато те видях за първи път. За секунда спря да се върти светът. Тогава аз усетих топлината. В сърцето пулсираше ми главата. Спомням си, ядеше ванилов сладолет. А аз паркирах Мерцедеса точно пред теб. Видях ти хареса моя външен вид. Господи, толкова ти бях на вид. А ти просто изгледаше перфектно. Беше се облякла доста ефектно. Усетих, че и ти също ме наблюдаваш. Дойде автобуса, трябваше да заминаваш. Тогава се качих от другата врата. Не спирах да гледам най-красивата жена. Ако аз бях огъня, ти беше водата. Ако ти беше слънцето, аз бях луната. Слънце, Акция респект. запази за мене вечерта. Моля? Какво каза?